Ще направим проверка на форума. Да. Направихте опит за регистрация, ма не стана. Пише регистрирано. А, така ли? Кой е регистриран тук? Не пише. Бе, как ще? Не пише. Корнелия Нинова е регистрирана, а няма. Не пише. Пише? Как да не пише? Ето, погледни. Регистриран Корнелия Нинова. Записахме за господин Ченчев. Резултата от проверката на кворума по групи, така че да могат То няма всички да кворум. видят. И сега, уважаеми народни Снимка от телефона ми ли ще следващата проверка. Сега го изтрихте току-що. В залата така се трябва. имате министри, които поканихме за изслушване по изключително важна... То няма.